Всички, аз съм Богатар Виги и днеска мисля да пробваме Soldier 76 и ще се опитаме да ги убием или да победим поне. С кой най-много? Добре, той има ракетка, хил, бяга бързо, улта му е да проследява, оръжието му стреля хубаво. Приемам го героя, хубав е. Дай. Добре, от тук са. От шифта са бяга, от ето е хила, ракетите от десни. Добре. Ясно. И от отдавна не съм играл с Soldier, понеже до някъде са герои. Защото хила може да хилва по най-много 5-6 човека. Той може да хилва всичко. Той до някъде е съпорт герой. Да. И аз мисля, че ще бъде забавен за игра, защото е хем почти съпорт, хем има и ракетки. Тъкмо оръжие. Хубаво, ракетките ме взимат хелп. И Soldier от левия бутон стреля, от десния пуска ракетка, от ето се хилва, а от шифта бяга. Сам трябва мърдате. Малко от... Не съм много добър. И хора, в момента аз снимам клип на нова игра с Кей. Очаквайте я. Не знам дали ще ви хареса, за сега ще направя само един клип пробно. Давай просто да ме спасиш. Защото 3 парите ме дразнят, много ще го убия наистина. Я вижте как правите, просто те всички ги правите. Рано махай се! Защото няма да направи плявтики, тук всички ме бутни. Не човек. Няма да стане, защото аз съм снайперист. Аре, всички ли там, бе, бат, пишли метата, много се така. И сега, аре, бе, се меням ли? Той искаше да се меням, хора. И по-късно може да очаквате някакъв дъпак, например. Не знам. Дъпак? Не дъпак, де, може да очаквате... Да. Или... нещо. За втори рун, знаеш? Значи за втори рун. Тук се връщаме. Я вижи. Кое е тук? Вледе мама не мога. Яде. Хилни са в моя хил Генджи. Да. И аз мисля от тук го очаквам просто. Някой, когато не свърши ута ли, бе? Няма се измъкнеш от мене. Power Soldier. Значи, знам, че си Fire. Добре, аз всички ги киля, сега си мисля, че всички искат при мене да дойдат. Единственото, което... Ей, тая най-много. Защото я вижте каква е. Как се държи само, много е бац пеклата. Никой не може. Сега очаквайте. След този клип да има батко ми как снима на Xbox-а просто. Той го очаквайте. Казвам ви с цялото ми сърце. Та врата ще е отворена. Клипа стана 4 минутки. Се опитам мача да победим за вас. Ако някой му е любим Soldier, хора, ще се опитам да му спечеля легендари или да му купя. Извинете, тук баща ни е направил крис.
Ако го знаете. Аре, газа ме убил през стена, бе. И там така. Сега аз мисля да се пусна да се опитам да направя плей-оф гейм. Побърсам. И сега май ще бием. Защото я вижте. Май сайт. Няма оживее. Всеки при мене не оживява, само да ви кажа. Ако играете с мене, ми кажете. Просто казвайте, ако играете с някой ютубър, защото я виж колко са добри. 5 плеер кил стрик някъде. Ако вие не можете, учете се от някой ютубър, защото те са много силни. Един път направих. Айде самоубийство да те видим. Къде бе, Рейнард? Тебе, ти не го виждаш, много е смотан. Айде бе, ще разбием, ще да я лапе. Поне топ някога умря. Сега аз мисля да се махам тук, защото имам топка. Която си мисля не е хубаво нещо. Не съм я слагала отдавна. И аз мисля, че ще бием. Защото я виж. Къде там ми бе? Да. Аре бе! Или един за найта му уби. Клипа става 7 минути. Мисля скоро да го спирам. Например след... Ще има време. Дами господа. И мисля, че ви е харесало. Ще се опитам да му купя нещо, например. Това да мине от мене. Мисля. Да мине от мен да ви взема едно такова. Легендари. Май сайт. Трябва да се клатите винаги, като имате улит с този герой. Play of the game. Добре. Хора, сега клипа май ви е станал готин, ама на мен малко не ми. Станал ми е готин, просто ми е малко гадно, че май ще изгубим 100%. Пускай си гумата за втори път. Аз съм много купил. Само да убия, моля. Ето така. Идеално място да спускате хила в някой ъгъл. Аре бе, опитах се да бягам от нея. Аре бе, колко продължатели е на лайненци. То много продължатели бе. Тя точно мене ли е намерила, ама би бе. Бат сега жив. Сега ще убия. Я гледай, че жалното им умране. Ще опитам в гръб. Ти не си толкова добър колко мене бе. Не можеш да скачиш там даже. Те от всякъде ми идват, трябва да се тревожа където и да е. Ти задет ме уби един път! Те става, ако някой ме уби, да не се заяда с мен хора, казвам ви. Мога много лесно да ви убия. На Overwatch. Или го учих един път. Представяйте си какъв късмет има просто. Най-големи. Ама няма да стои да ме убие, защото аз имам ултото и няма.
Аре, бе, те от всякъде ми идват, аз никой не мога да убия, разбира се. Защото се бацат простите. И аз мисля, че от 10 минути, още една минута, като смериш мача или те победят, защото аз мисля, че те ще победят. Аз се опитам да изляза в гръб. То ще стане беше трето. Аз ще се обичам. И сега съм махай от тута! Бац, ута му мръсния. Дами господа. Дами господа, просто. Те са много гадни също, които играят. Пускат се ута. Да. Пускат се ута. Пускат се ута почти в края на играта и това е много досадно. Да се пускат ута. Аре бе, я съм напълно. Преди подправя го на нова скит. Газович. Човек, който буквално кара с... Бичата е джо. не си. Няма ли да се чуваш там? И мисля, че ще победим да я обърнем играта. Обърнахме играта, хора. Просто в последния миг. Я виж, къде е количката, дами господа. И мисля да видим плейофите има само сега. После трябва да ядеш. Не, мой. Че после трябва да ям, хора. Добре на тая. Не ме дрем. Кой е дето? Дето ни уби нас. Спомняте ли си го, дами господа? И мисля, това не е края за този клип. Благодаря, че гледахте и щупете лайк бутона, разбира се. Струшете го. И мен ме има. Добре, швотна. И че това беше всичко от мене, хора. И ако ви е харесал клипа, дайте лайк. Ако не ви е харесал, пак дайте лайк. И още малко вдигнахме левел. Сега хора, мисля, клип